мъжа и вече не му става на работа. И тя чуи какво да направи. Някакво и почва по някакви гадателки работи. И те й казват, отиш в Камбоджа, там има едни, нали, много хубави работи правят. И тя вика, добре, отива там. И какво да види? Един с една змия човек надува там флейта ли, какво е, що е, А, дето го Краси знам. Радков бе, човек, за дучето ли бе? Да, точно за да дотучите човека. Нищо, нищо, кажи го, кажи. Кажи го бе. Докато до Жоро, айде. И Що тя, слаква? нали, го вижда такъв и го, смисъл, вижда, че той надува до дучето и змията такава се изпъва. И тя го пита, смисъл, това до дуче всичко ли дига? И той казва, абсолютно всичко. И тя вика, добре, взимам, нали. И отива, прибира се, тръгва да се прибира към тех и си вика на къла, ей, са тук е то, моя ще ме сцепи от, нали, ебание, работи. Прибира се човек и почва да свири веднага. И какво да види, той нейния спи и почва, нали, свири, свири, свири. И по едно време нещо се подига от одялото. И как се подига от одялото човек и тя вече почнава да се съблича, разбираш, почти гола. И нали, продължава да свири, обаче дига, нали, вече готова за всичко. Дига одялото и какво да види отдолу, се показава един Глис. глис, да, един глис се показава от това. Газон. Какъв глиц е това, бе? Че е дигнал одеяло. Ами, Е, това до моля ви, дуче дига разказвам по всичко, друг бе, начин. Триш. Краси Радко и Борис от Рийски там и Годжи ги разказват. Той е вика, са показал от Набако газо са показал. Той е по корем спи. Той е по корем спи. Затова. Амон не се смее в момента, ме Google на додуче задига.